чичи, в тия шибани времена ни остава май да се виждаме само по телевизията, макар че записването на поздравителни видео отдавна се превърна в някакво тъпо клише. А обикновено всеки иска да каже нещо много умно, да направи впечатление, и когато камерата блесне срещу него, той забравя ума и дума и говори само глупости, както сигурно ще направя и аз. Честит рожден ден! Избрал съм от дълбокия си шкаф най-долната напитка, която мога да предложа, за да полеем твоя рожден ден. Това е някаква белоруска беловежка гадост, произведена от Минския завод за алкохол. Така че ето, на здраве ти казваме с нея. Това, че ти се появи по някакъв начин мистериозно благодарение на Гиргана в нашия живот, е едно от най-хубавите събития, които са ни се случвали в последните години. Тъпото е, че не може да се налёкаме като прасета в твоя чест днес. Затова Българевеца ще произведе страхотно видео. Ние ти пожелаваме да си жив и здрав и съвсем скоро да продължим с алкохолните упражнения и може и с интелектуалните също. Чичи, здравей! Специално в твоя чест съм се гримирала. Защото току-що се събуди! Няма значение кога съм се събудила, но въпросът е, че много те обичам и ти желая всичко най-хубаво и скоро да се видим, за да полеем всичко, което имаме да поливаме. Рок и див чест! Честит рожден ден!